Everybody say DJ entrepreneurs. Ajde, snimam сега sve. Let's see who's next. I'm Georgi Tsenkov, I'm from Bulgaria. I'm Ivan, I'm from Bulgaria. I'm currently planning to start my own business in the field of the tourism. Learning digital marketing will help me to develop my negotiation and creativity skills. Thank you everyone for being this Friday with us. Здравейте, аз се казвам Диана. Дойдохме на тази програма, за да затвърдя знанията си по дигитален маркетинг, което е моята магистратура. Аз се казвам Мартин, беше ми много интересно да се запозная с толкова много нови хора. От Македония, от Полша, от България също. И ми беше ми интересно професията на дигитален предприемач и мисля, че научих много знания. Аз съм Николай, радвам се, че се записах на този обмен, най-вече заради възможността да се срещна с толкова много хора с общи цели, обща нагласа към живота. И мисля, че научих много, учителите бяха много образовани и успяха да предадат материал по много забавен начин. Здравейте, казвам се Георги. Изключително доволен съм, че участвах на този проект. Проектът надмина моите очаквания и научих страшно много неща, които ще ми бъдат полезни за напред. Здравейте, аз съм Ива. За първи път съм на такъв обмен, но беше изключително приятно. Запознах се с много готини хора, научихме много нови неща за дигиталния маркетинг и вече имаме идеи, които може да имплементираме в бъдеще. Здравейте, аз съм Мария и се включих в този проект, за да разбера основите на бизнес и на дигиталния маркетинг и имах приятно прекарано време тук с всички хора, които са дошли за този проект. Здравейте, аз също се казвам Мария и дойдох тук, за да се почувствам по-мотивирана. Смятам, че това успях да постигна, тъй като имаше доста интересни срещи с хора от реалната бизнес. Some of the lessons I've learned. The second is the entrepreneurship life, what we live every day. Здравейте, аз съм Реми и дойдох тук, за да разбера как мога да сбъдна нещо, което вече е разработено като идея. Успорно направя това. Срещнах много готини хора, които не заставиха очевидно за мен, но няма значение. Запознахме се с страшно много хора, които смятам, че в бъдеще ще бъдат екип и ще можем да сбъднем идеите си заедно. 3, 2, 1.